И здравейте хора, днес сме с още едно момче. Ще ходим на пистата пак да караме. Обаче неговата задна гума е спукана. Но като гледам тя капва вече, ама както и да е. Да, ще кара моето. С спукана задна гума. Качих двете видеа. Ой, който и куче от. Мечка, страх ми. Ще се бием с кучето. Ето и беше голямо куче, ама мен не ме е страх. Ние сме двама, то е едно. Ама ние сме натам. Аха. Какво да направя там и пътечката? Това е страх, бе. Добре, хора, се включим, като сме вече на старт. И те хора, вече сме на пътеката. Сега отиваме към старта, той е зад мене, обаче гумата му е много зле. И не знам. И предната ли, бе? Мале, виж като е мокро, какво е луд. Буквално днеска валя дъжд до 2 часа. И сега излезнахме да караме. Гледай сега бърнаут. Мале, много е гадно като е мокро. Много се хлъзга, направо бърнаут навсякъде. Ето го гадното тъпо дърво. Я ще чай тук да видя този долу едно нещо мое забрал. Не. Къде го оставя този е? Бях взел едно такова желязо отпреде остро за дървото, брат. Обаче, никой тук някъде го оставил и като се тръгвах забравих да го взема май. Ама не проверих в къщи, долу е там. Мой съм го взел. Ама да не помня. Да. Утре ще му звъня да го питам да го оставя. Ей, двете бегачки. И сега заминаваме нагоре по пистата. Ето и дърво не можахме да отрежем. Той го отрязахме, другото не можах. Защото триона се щупя. Сега отивам нагоре. А? Не. Оставя го тъй. За сега как се кефи пистата? Как започва? Той идва за първи път тук. За първи път ще се спуска. Само че се спука на гума. С спука на гума ще се спуска. Буквално с... Не е спицата, бе. Буквално се спускаме и се прибираме, защото часа е 7:20. Стига, бе! Не мога, краката ми умират. Този бъдър не знам за колко да го качвам. Иначе, виж колко е яко, като е мокро. Мисля, че няма да се хлъзга толкова много. Виж, тук съм чистил пистата. Не е там долу. Още даже не сме в средата. Още даже не сме в средата. Добре, хора, ще се включим вече като сме горе. Те хора, вече почти сме на старта. Какво ти е мнението за Байра? Ужасно. Добре. Буквално е много голям човек. Почти стигнахме. Там, където от вчера тръгнахме. Буквално става трети ден подред. Идвам тук да карам. Буките ми станаха в вода, майка ми ще ме уби. Много добре. Много добре, много добре. Така, стигнахме. Сега трябва да го изчакаме. Аре, идвай!
Абе, няма тръняри, идвай, бе. Ари, бе. Тя, нищо няма, бе. Чуйте ми как третите ден идвам подред да карам тук и гумите са ми още здрави. По принцип трябваше още натам, ама няма смисъл. Нищо няма. Ари, идвай. Ще караш зад мен, аз няма карам много бързо. Ама трябва да чуеш носа. Гумата ти е капла. Викам, гумата ти е капла. Ай, 3, 2, 1. Айде, еба дървото. Дървото правиш токи удрив, внимай. На дървото много се хлъзга. Отиди надолу за гъби, а? Ари. И аз се хлъзах, босах се в другото дърво. Те, спирачки. Ох, дрифтове. Тира съм вода, вир вода. Опа, тук не мой завия. Много се хлъзга. Не дей. Аре, давай. Гледай тук, даже само бутам, брат. Ай, това, що слезе от колелото? Абе, аре, качай се. И сега, готов ли си? Тук не дей да караш много бързо зад мен, защото има шанс да прибия. Бавно е. Мале, хора. Блъснах се в дървото. Чакай, ще те снимам. Чакай. Давай. Спри, бе. Ти го слези по-добре от мене, бе. Аз се забих кормилото и дърво. Това беше уникално лесно. Забих се в кормилото. Моето е по-дълго. Ама аз се забих кормилото. Хора, я покажи. Забих се кормилото в той дърво и фръкнах напред. Брат, аз не хотел да го смъкна. Тук, брат, директно си забиваш главата в дървото. Ако не кликнеш, ще не хареса. Да. Мале. Тук даваме без спирачки, прибиваме се като кучета. Мале, хора. Аз се мъхам тук, защото се не спре. Аре, бе. Давай, ще го стила. Аре, пускай спирачките, бе. Ти ни пусна спирачките. Що е скамата? Аз пускам спирачките още горе. Тук знаеш, ако ги пусна, какво ще се? Аз ги пуснах и ще аз се бусна в дървото. Дай сега тук на група. Давай. Ай, че целия станах вир вода. И GoPro-то заедно с мене. Я да го пробвам. Давай. Защо е толкова мокро, бе, човек? Мале, какъв прекантар. Видя ли прекантара, бе? Не. Мале, трябва да гледаш кой по-задължително. Аре. Идваш ли? Идваш ли? Аре. Ето и дърво, гадно.
Мале, защо вали, бе, човек? Да. Толкова много се хлъзга. Аре, бе. Мале, как вали! Добре, хора, това ще бъде за днес. Последвайте му мене, и защото много хора заваля, и това ще бъде за днес. Добре, хора, не беше това спренето, защото наистина продължава да вали, обаче вижте какво стана с гумата му. Просто стана гли. Утре къртиш вашите 20 лева. Добре, хора, отново за втори път чао. Последете му в YouTube, ти имаш канал. Лебарова долна кон. Последете го и него и ще се видим в другото видео. Чао!